Къде се използва разчитането на лица в съвремието? Може ли тази древна техника за разчитане на лица да има място в съвременния свят на изкуствен интелект, интервюта и социални мрежи? Абсолютно да, и ще ти покажа къде. Първо, HR и подбор на кадри. В някои култури разчитането на лица се използва като допълнителен ориентир за определяне на личността на кандидата и неговия потенциал. Второ, бизнес и преговори. Някои треньори и мениджъри използват техниката за разчитане на лица, за да разпознаят как да поднасят информацията на партньора срещу него и да го разберат по-добре. Трето, психология и коучинг. Изражението и структурата на лицето дават основни насоки за емоционалното състояние и начина на мислене на човека. Четвърто, изкуство, медии и кино. Актьори и сценаристи използват знанията от тази наука, за да изградят по-убедителни и успешни персонажи. Искате ли вие да разберете как работи тази наука за вашия бранш? Посетете моя сайт.